Като млад актьор винаги съм се питал защо, когато съм искал да направя нещо пред камера, никога не се е получавало. Опитвал съм много неща, опитвал съм да изиграя какви ли неща и винаги, когато съм се гледал на камера, резултатът е бил потресаващ. Заставах пред камера без да знам каква е целта, защо, какво и как да го направя. Не можех да се освободя, не можех да си кажа репликите, бърках, лапсуси правих, интонирах, декламирах, преекспонирах и какво ли не още. Винаги съм се опитвал да разбера каква е причина това. Дали е стресът, дали е незнанието, дали е невладението. Каква е грешката ми. Когато започнах да снимам, се оказа, че има камара от грешки, които не съм знаел и за които не съм подозирал, когато съм учил актьорско майсторство. Не, че не са ми го казвали. Казвали са ми го, но никога не са го поставили в практическия му смисъл, а именно актьора пред камера. Грешките се през цялото време в работата, в кадъра, в позицията, в отношението към персонажа, в стоенето на самия персонаж. Липсата на практика е огромен дефект и той стои веднага след като започнем втори сезон на даден филм или даден сериал. Първите 2-3 дни виждате как актьорите още зацепват. Но това се случва всеки ден на кастинга, особено за тези, които не практикуват. За стоенето пред камера и за работенето пред камера си искат две прости неща. Интуиция и опит. Това не може да влезе в 2 дена курс. Затова се опитах да систематизирам тези неща, като дам на актьорите базата на актьорското действие и го развием в един едномесечен курс от тежка и солидна работа. Систематизирането и работенето по 8 часа на ден дава възможност на студента много бързо да не толкова да овладее нещата, колкото да ги разбере и да се опита да ги проведе с по-голяма бързина, отколкото ако той го извърши за семестър или 1 година.